Здравейте! Добре дошли в канала на Didi Draws. Аз съм Диди и днес ще продължим опознанството си с основните инструменти, които Procreate предлага. Лявата половина на интерфейса, ако си спомните от предното видео, ако не си спомняте или не сте го гледали, се върнете да изгледате първо него, тъй като е важно да знаете как се използват първо другите инструменти и след това вече да видите как се използват тези, които ще покажем в днешното видео. И така, накрая на това видео се надявам и вие и аз да имаме една солидна основа, която след това да може да използваме за по-нататъчните видеа и вече за истинско рисуване, така че да ни бъде лесно, удобно и да знаем всяко нещо, което искаме да направим, как да го направим. И без повече приказки, нека да започваме! Под лявата половина на интерфейса имам предвид ето тези инструменти тук, като предния път се запознахме с всички от тази страна, с четките, Smudge Tool, Eraser Tool, леерите и Color Picker, както и как да правим палитри, как да си избираме цветове по различните начини, които Procreate предлага. Сега ще започнем от дясно наляво, а не от ляво надясно, както предния път, като сега ще си нарисувам едно кръгче, за да ви покажа какво прави първи инструмент. Това се казва Transform Tool. Както може да предположите, трансформира разни неща, като имаме няколко вида. Едното е Freeform. Като дръпна от тази страна, се дърпа само. Ако дръпна от ъгъла, се дърпа цялото. Докато Uniform запазва пропорциите на това, което сте нарисували, без значение кой хендъл използвате, за да го дръпнете. Също така, това зеленото тук хендълче е за въртене на това, което трансформирате, а другото е да смените се едно центъра или по-скоро ориентацията на самия бокс, който е около обекта. Ако цъкнете Reset, ще се върне в основно положение. Също Distort го виждате малко по-перспективно се едно играе. А Warp още повече може да му фанете примерно горния десен ъгъл и да го обърнете като клепно ухо на куче. Сега ще го върна в нормалната му форма, за да мога да ви покажа какво правят и тези менюта от долната страна. Snapping ви показва тези линии, които са за средата на канваса, вертикален, хоризонтален, ето тези жълтите в момента, ако ги виждате. Както и ако има други обекти, по които се опитвате да нагласите това, което в момента местите. Flip Horizontal, в момента не знам дали ще го видите добре, обръща, ето така се едно хоризонтално обръща нещото, което използвате. Ако нарисувам нещо с по-различна форма, ето така, ще го видите по-добре. Може би. Flip Vertical е по същия начин, само че го обръща по вертикала. Rotate на 45 градуса. Върти на 45 градуса. Fit to Canvas го увеличава така, че пак някой от ръбовете, докато стигне края на канваса. Bilinear, какво прави? Нямам никаква идея. Reset. Uniform има същите функции, Distort също, а Warp има някаква допълнителна функция, където да може да използвате и вътрешните пресечни точки, за да манипулирате обекта. Така, сега да ви покажа какво прави следващия тул. Вместо едно кръгче, ще си направя две кръгчета. И ако се опитам сега да преместя едно от двете, не мога, защото са на един леер. Единият вариант е да са на два отделни леера, ако мисля, че ще ги местя. А другия вариант е да използвам Selection Tool. Ето тук това, което прилича малко на панделка. Като имаме няколко варианта. Единият е автоматичен. Чакайте да си нарисувам още едно кръгче с по-плътна четка и не рошава. Даже ще използвам Quick Shape, за да стане още по-добре. И сега има няколко начина, по които може да си селектираме част от леера. Единият е като кликнем. Ако обекта е добре очертан, т.е. не е рошав като тези, ще стане горе-долу добре, въпреки че пак остана малко кръгче. Другия вариант е Freehand.
Като freehand може да си очертаете свободно нещото. Накрая кликате сивата точка и прави selection, като пак използвате Transform Tool, може вече да си го преместите и виждате как не остават никакви следи, както и по същия начин може спокойно и от тези рошовите да си вземете, няма никакъв проблем, тогава си ги фащат целите. Така, другия вариант е Rectangle. Ако формата ви е далеч от останалите и е сравнително проста, може да го използвате. Ето така, селектира пак цялата тази част, която е, виждате, извън наклонените чертички. И последния вариант е елипса, което работи на същия принцип като правоъгълника. Така, сега да видим какво може да правим след като вече си селектираме нещото. Селектирам си с freehand в общия случай аз. Сега може да изберем дали да махнем. Да, така добавяме селекция. С Remove махаме, ако решим, че искам да махна тази част от селекцията. Сега ми остава само това селектирано. Така, и Invert обръща селекцията. Там, където е било селектирано, вече не е селектирано, а всичко останало е. Copy и Paste. Сега ще ми вземе това кръгче, което бях селектирала и ми го прави на нов леер още едно такова, което мога след това да си преместя на друго място. Feather. Сега ще ви покажа за какво най-често се използва. Ето тук си селектирам половината кръгче и като използвам Feather, цяло разширява градиентно селекцията, не с твърд край, ами така с мека четка се едно. Разширява градиента, като сега ще ви покажа, ако смениме цвета на топчето, виждате как се получава като градиент. Това се използва най-често за такива градиенти, доколкото аз съм виждала. Така, Save and Load, за какво се ползва? Да си запазиш селекцията и да можеш да си използваш след това отново. Color Fill запълва цялата селекция с цвета, който ви е избран от Color Picker. Clear изчиства това, което сте правили до момента. Всичките селекции имат едни и същи функции. Следващия инструмент Magic Wand, видяхте тук, има общо взето филтри, които може да прилагате върху леерите и там където рисувате. Като първия е Hue Saturation и Brightness, като може да манипулирате хюто. Ето виждате в момента на целия леер. Ако искате да го правите само там където рисувате, цъкате тук, използвате пенсил. Мога да си оголемя пак размера. И ето така мога да си определя точно докъде искам да го манипулирам. Като след това може да си го доманипулирате с слайдерите. Друго има Color Balance, Curves, Gradient Map, неща, които не знам как се използват. Не съм използвала Gaussian Blur, който се използва за да размажете нещата, които сте нарисували. Ето да кажем тук тази топка ще си направя половината да ми е лилава, след което ако включа даже само на тази селекция, ще включа Gaussian Blur и виждате как ги блендва се едно, слива ги. Като колкото повече дърпате слайдера, ето тук може да видите колко процента Gaussian Blur използваме. Колкото по-голям е процента, толкова повече се сливат до такъв етап, в който не виждате вече два цвята, виждате само един. Следващото е Motion Blur. Я да видим тук какво прави. Да, трудно да се види така отвътре. Може би ако махнем Gaussian Blur-а. И сега включим Motion Blur. Виждате как само се движи. Това се използва по-скоро за неща, които наистина искате да
придобият ефект все едно се движат. Следващото е Perspective Blur. Не съм го използвала. Явно зависи от това къде слагате. Да, като лаковете с магнити, ако сте виждали, където сложа магнита, натам го издърпва. Directional. Ето тази стрелкичка може да се управлявате, а иначе на другото явно стрелкичката винаги сочи към обекта. Следващото е Noise. Noise. Ще селектирам сега е това. Да видим как ще му се отрази, ако му сложим филтър Noise. Като има тук пак няколко варианта на шум, които може да си сложим. Clouds, Billows, Ridges. Като тук може да си дигнем скейла. Ето първо ще дръпна слайдера, за да го виждате. Надявам се го виждате. Може да го използвате за текстура, да кажем малко. Малко нойс. Така, следващото е Sharpen. С Sharpen правим формата да бъде някакси отчетлива в краищата. Тук не се вижда много добре, но предполагам, че ако има мед, в който бихте го използвали, то ще има смисъл. Bloom кара нещата да сияят. Това се използва, да кажем, ако искате да нарисувате луна или звезди, може да използвате Bloom, за да изглежда все едно светят, или ако рисувате лампа, да кажем. Glitch, виждате как буквално го кара да гличва, като има Artifact, Wave, Signal, Diverge и тук отдолу има разни слайдърчета, с които може да си ги нагласите колко да се използва и как да се използва. Полутонове. Това е интересно. Не съм го използвала. Full Color, Screen Print, Newspaper. Това е яко. Използва се примерно за поп-арт, сигурно. Си го представям. Така. Chromatic Aberration. Имаме пак същото магнитче, като от кое беше? Като от Perspective Blur. Какво прави? Пак виждате как размества всичките точки вътре, които са в момента. Transition, Fall Off. Има различни интересни филтри, които аз лично наистина не съм използвала и може би се използват за специфични случаи. Liquify съм го използвала и сега ще ви покажа за какво. Бях си направила, всъщност ето тапета ми. Съм си направила като liquid цветя все едно. Като ги нарисувах и след това, за да попълня празнините, ги издърпвах с Liquify Tool. Не може да се използва на Alpha Lock Layer. Изключваме Alpha Lock и включваме Liquify. Като тук, както виждате, също има доста различни начини, по които може да се използва. Предлагам, за да оставим малко тия топки на мира, че бая ги експлоатирахме, да си направим един нов леер. Тези ще ги скрием и сега ще си нарисувам с различни цветове. Някаква твърда четка. С различни цветове ще си нарисувам линейки. Като ще гледам да са различни един от друг съседните цветове, за да може да се вижда по-добре. Така. И сега пускаме Liquify. Така, с Push избутваме. Виждате. Така, Twirl Right. Върти надясно. Ето така. И ги върти надясно. Много яко стана. Twirl Left по същия начин ги върти наляво. Pinch. Да видим какво прави Pinch. Свива ги. Expand ги разширява.
Crystals. Какво прави Crystals? Все едно от тези малките стружки и магнита, ако се сещате в уроците по химия. Така става. Значи, най-често според мен се използват push, twirl right и twirl left. Аз лично съм използвала само push. Какво остана? Клон. С клон може да си изберете коя част искате да клонирате на друго място. Да кажем, искам ето тази част да си я нанеса от тази страна. И ето сега като рисувам, виждате как ми се мести и това нещо, което копирам тук. Така, исках нещо важно да ви покажа, свързано с Transform Tool. Вземам си тази топка, която си е самичка. Ако използваме Transform Tool, може да местим навсякъде. Може даже да изместим извън канваса и после да я върнем. Но ако сме я извадили от канваса и излезем от Transform Tool и след това се опитаме да я върнем, тя вече ще бъде отрязана. Това трябва да го имате предвид, защото може да си прецакате всичко. Реално, ако използвам мандуто, се връща, но да го имате предвид. Така, минахме през всичките филтри, adjustments, се казва това. И остава да видим какво има в гайчния ключ, където са общо взето всички настройки. Тук може да си добавяме файл, да си добавяме снимка, да снимаме снимка, която да се добави, да добавяме текст или да използваме copy-paste менюто му казвам аз, което може да използвате, ето да кажем тази топка ще си я извадя. Може да използвате и когато слайднете с 3 пръста отгоре надолу и ви излиза copy-paste менюто, където може да кажем да си дупликирате тази топка ето така и сега имате две топки. Това също може да го направите и като си дупликирате самия леер. Така, сега си скриваме тези леери, за да ви покажа, ако искате да си добавите снимка, да кажем, искате да нарисувате портрет от снимка, може да си добавите някоя снимка, да кажем ето тази, след което си оголемяваме ето така, правя си един нов леер над нея, този му свалям опаситито, така че да мога да виждам и какво рисувам и с Sketching Pencil мога сега да си трейсна, да кажем ето това лице. Така, накрая, ако малко повече се старая, би трябвало да стане по-добре. Като трябва да имате предвид, че накрая това ще ви излезе в таймлапса и може някой да каже, ти тук какво рисуваш, само трейсваш някакви неща, за да не ви излиза се едно трейсвате. По-скоро да не ви излиза, че трейсвате. Може да слайднете наляво и да изберете Insert a Private Photo и тогава, когато го добавите, вие виждате всичко, но на самия таймлапс не излиза снимката. В Canvas можете да си изрязвате и да си променяте размера на самото платно, като ето тук ви казва width и height колко ви стават и също така колко леера може да направите с новия размер. Така, какво ще има? Animation Assist и Page Assist ще ги видим по-нататък. Drawing Guide ви включва грид, който да може да ви помага лесно да си премервате разстоянията. Може да си цъкнете един Drawing Guide и да си изберете дали да използва 2D грид, изометричен грид, перспектив грид. Не знам как се прави. Ето така. Може да си изберете няколко точки и да си рисувате перспективно някакви неща. Аз не съм го правила, не знам как се прави. Използвал съм само симетри. Като симетрито, тук от opacity избирате колко да ви видима линията, която ви се показва в средата и колко дебела да е. И когато цъкнете Done, ви включва на самия Layer Assisted. Ви казва, че е този layer. И сега, когато рисувам, каквото рисувам от едната страна, това ще ми се показва и от другата страна. За да изключите Drawing Assist, отивате на леерите,
кликате на самия layer и изключвате Drawing Assist. Сега, каквото си рисувам от едната страна, си седи от едната страна, линията още ми седи, понеже тук е включен Drawing Guide. Ако искам да си включа Drawing Guide на друг layer, не е нужно пак да отивам там, ами мога просто да цъкна на леера и да избера Drawing Assist. Така. Reference също е много полезно. Ако не искате да си вкарвате снимката и да я трейсвате, а просто искате да я виждате някъде отстрани, може да си изберете тук. Ако примерно работите много наблизо на самия канвас и искате да виждате как изглежда цялата картинка, също е полезно, понеже референса може да ви използва канваса за референция. Можете и да си вкарате снимка. Ето така. И сега си гледам снимката и да кажем, мога да си вземам даже цветове от нея с eyedropper-а. Другото, което е, може да си флипнете хоризонтално целия канвас или вертикално и да видите информацията на канваса, като кога е създаден, какви са му размерите, колко леера има и общо всички неща, които в началото, когато си създавате новия проект, задавате. От Share може да си експортнете работата, като Procreate, PSD, PDF, JPEG и така нататък. Ако искате да е без бекграунд, трябва да експортнете като PNG и да си скриете от тук бекграунда. В видео ви седи таймлапса, ето цъкам таймлапс реплей. Сега ще видим всичкото нещо, което сме правили до момента. Ако искате по-бързо или по-бавно да минавате през това, което сте правили, ето така с химикалката може да го правите. Така, и също така може да си експортнете самото таймлапс видео, като може да изберете дали да бъде пълния размер на таймлапс видеото или само 30 секунди. Това важи, ако нещо много дълго сте рисували и искате да го съкратите. Preferences, общо взето са ви настройките на това как ви изглежда Procreate. Може да изберете Light Interface вместо Dark. Right Hand Interface ви премества слайдерите за размера и опаситето на отчетките от дясната страна. Dynamic Brush Scaling. Сега ще ви обясня какво прави. Размера на четката се измерва в проценти, както виждате. Да кажем 10%. 10% от канваса, колкото ми заема в момента пространство на екрана. Project Canvas може да изберете, за да виждате какво рисувате на, да кажем, телевизора или на някакъв друг дисплей. Brush Cursor много препоръчвам да си го включите. По дефолт е изключено, аз си го включих сама. Някаква по-голяма четка. Не знам дали можете да видите как ето тук ми показва точка. Някаква по-рошава четка по-добре ще се види. Показва ми каква четка използвам и колко голяма е тя, ако виждате. Ако изключа Brush Cursor-а, мога само да гадая какво ще излезе от тая четка. Ето, натискам и тръгва. Обаче преди това не мога да видя нито къде съм, нито с какво съм. Затова си ме препоръчвам това да ви е включено. Така, Pressure and Smoothing има разни типове за това как може да си нагласите Pressure Curve. Аз лично нямам никаква представа. Зависи от вашите лични предпочитания. Стабилизацията също може да си я направите глобално, а не за всяка четка по-отделно. Не го препоръчвам. Има четки, които са си доста стабилизирани, няма нужда от това. А когато включите стабилизацията, губите от прецизността на четката. Също Gesture Controls, това е много полезно за някои неща, които може да ви се може да използвате. Аз съм си включила Quick менюто, например, да ми бъде на Apple Pencil Squeeze, както казах. Това е само за Apple Pencil Pro-тата го има като функция, но когато сега стисна пенсила, ми изважда Quick менюто, откъдето мога да си добавя нов леер, да си флипна хоризонтално или вертикално целия канвас, да си изчистя леера, да си мърджна
текущия леер с долния или да го копирам. Като може да правите и много други неща. Примерно да си включвате Smudge Tool при някаква дадена комбинация или жест. Аз съм си включила също така и да разбирам Layer Select. Съм си го включила на... Сега ще покажа кое копче, плюс Apple Pencil, което значи... Ето да кажем, искам да изтрия това нещо, обаче не знам от кой леер идва. Натискам си това квадратче, което виждате ето тук под слайдера за размера на четката и натискам. И то ми излиза Selected Layer 6. И сега вече мога да си изчистя нещото, когато не знам откъде е и когато имам твърде много леери и не знам точно къде съм ядраснала тази точка, без да искам. Size Opacity Sidebar скрива и показва тези неща тук отстрани. Rapid Undo Delay, това е да изберете колко бързо, ако задържите с два пръста, да ви връща назад. Ето, примерно, ако го направя на доста по-малко време, сега ако задържа с два пръста, виждате колко бързо работи. А в предното ви запомните, че ми отне доста време, даже бих се го дигнала така малко на 50 секунди, да кажем. Така и остана Help. Това беше днешното видео. Надявам се сме покрили нещата, които останаха неизвестни предния път и да сте получили вече тази солидна основа, за която говорих в началото на видеото, като следващия път започваме да рисуваме, така че се пригответе, поупражнявайте се малко с столовете, за да може да ви е по-лесно да ги използвате следващия път. Надявам се видеото ви е харесало и до следващия път. Чао! Как се маха така? Чао!